Добро утро от мен, уважаеми зрители. Преди изборите подробно ви запознахме с програмите на всички политически партии. Слушахте изявление тук от нашето студио. И една от темите, която неминуемо засягаха всички от кандидат-депутатите, беше образованието. Всички обещаваха, че ще вдигнат процента от брутния вътрешен продукт за образование. Всички обещаваха, че ще обърнат особено внимание, защото всички осъзнаваха, че именно образованието е нещото, което може да ни изведе от тази дупка, от това дъно, до което сме стигнали, и нищо друго. Само чрез развитие на образованието могат да се решат по-голяма част от проблемите на страната ни. Какви са очакванията сега във връзка с новата политическа ситуация и дали се сбъдват тези обещания, които слушахме? Сега ще разберем от Юлиан Петров, председател на Синдикат Образование към КТ Подкрепа, както той ще ни разкаже и за един проект, по работата по който беше проведена пресконференция вчера тук във Варна. Добро утро, радвам се да посрещна в нашето студио. Да започнем първо с конкретния повод за вашето гостуване, именно този проект Подкрепа за достоен труд. Достоен ли е, можем ли да го наречем така, труда на учителя? Добро утро на телевизия Черно море и нейните зрители. Проектът Подкрепа за достоен труд е в контекста на една наша многогодишна кампания за възраждане и достоинството на българския учител. Това беше и преди 6 години като мото на най-голямата учителска стачка и можем дори да направим една ретроспекция какво се е случило и какво се е променило от тогава. Но по принцип не бих казал, че е достоен труда на учителя. Той не е оценен достойно първо финансово, което и намекнахте вие в вашето въвеждащо експозе, но по принцип нашата по-голяма болка е духовното възраждане на българския учител, което е свързано с една духовна криза на България, която е по-силна и по-страшна от финансовата криза, но не знам коя е по-силна от двете, и двете са еднакво така опасни и еднакво застрашаващи държавата. Друг е въпросът какъв е пътя да започне излизането от тия две кризи, които ако това ни се случва в следващите години, просто ние ще изпълним вече и абсолютно всички последни негативни класации световни. В момента също не сме на кой знае колко завидно място и като варианти на това искам да дам пример, че Синдикат Образование организира в рамките на този проект Подкрепа за достоен труд един обширен национален дебат в около 15 градове го правим. Ще продължим да го правим за образованието с детайли, за статута на педагогическите специалисти, за трудовото правоотношение, за колективното трудово договаряне, за заплати, но и като цяло за стандарта на учебните заведения, за това какво трябва да се случва, какво се случва сега в учебните заведения, кое трябва да се промени. Или като цяло това е един разговор и набелязване насоките за промени в образователната система. Безспорно трябва да има такива насоки за промени, независимо дали ще са свързани с един нов образователен закон, който в момента не се знае дали ще продължи или ще започне от начало, или всичко друго, което беше свързано с едни различни или нови политики в Министерство на образованието. Тук вече искам да фиксирам нещото, което го казват хората в цяла България. Те са притеснени първо от това, че много честичко се сменят стратегиите в образователната система, т.е. в един период от 4 години, нали, има така немалко коренни смени в системата, а системата на образованието е една, бих казал, или трябва да бъде консервативна система, тя не е такава определено, защото там принципите се изграждат много по-бавно, нали, както и споменахме и за инвестициите от финансов характер, но и в крайна сметка тя не се води от принципите на едно търговско предприятие или не може да се смята, че образователна система или учениците са някаква стока и по същите принципи и закони ние да градим и това финансирани. Това осъзнах ли финансовите министри? Аз се надявам те да го осъзнават, но по време на учителската стачка не го осъзнаваха, след това много години след това пак не го осъзнаваха, нали, давам само
само един пример, че много пъти ни се казваше нас като синдикати, че да, ще има пари в образованието срещу реформа. Тоест, реформирайте се и ще имате пари. Тоест, това е абсолютно порочно. Първо, то няма как да се случи и никъде в света не се е случвало. И второ, оптимизиране на системата не звучи подобряване на системата, а звучи закриване на учебни заведения. То ни бяха малко, нали, от порядъка на 3000 учебни заведения за последните 10 години бяха закрити и половината поне бяха след 2007 години. Дори на общините им се даваха много пари, над 100 000 за закрито училище. Е, верно, би трябвало да се намери разумния баланс, но ако отворя една скоба и погледнем към Македония, която до някъде е сходна с нас, там инвестират и поддържат училище с 35 ученика и всъщност това от друга страна пък ни влияе на заплатите на учителите и на персонала в тия учебни заведения. Нещо, което е направено като антиглобализация, като защита на спецификата на страната, защото ние не можем да се мерим с Германия или с Финландия като образователни системи, защото ние сме много по-различни, не само като финансови възможности, като конюнктура. Но трябва наистина да се намерим нашата формула и трябва всички заедно да я търсим. А така смея да твърда, че дори в новия закон не можахме да я търсим заедно и ни открихме най-точните моменти на промяната, които и българското общество очакваше да се случват. Докъде можем да кажем, че е стигнала тази реформа? Според някои от политиците тя е приключила вече. Те смятат, че сте си свършили работата с закон. Много интересни разговори с последните няколко министри. Нали, те, дал Боже, много си бяха. Нали, 2-3 в последната година само. Дано ни се сменят и така и занапред. И дано и следващите министри да са малко по-свързани с системата на средното образование, защото за нас то е доминиращо. Много е важно и висшето, много е важна и науката, но в крайна сметка началото, първите години от образователната система и те са фундамента на цялата образователна система. Няма да отварям скоба за реформата в висшето образование, което също трябва да има и което съвсем пък и не е започнала, но в средното образование много неща трябва те първа да се променят и ако последният министър каза, че трябва да свършат реформите, аз бих казал, че те все още не са започнали. Истинските реформи не са започнали и една реформа не се гради в стратегия, в концепция, тя се гради в реални действия и резултати от тях. Съизмерими да знаем след колко години какво ще се случва, кое ще се промени след колко години, как ще изглеждат българските училища, защото ние сме виждали много и различни училища в чужбина и знаем какво трябва да има, специализирани кабинети, компютърни кабинети, а не като нашите, които са от и клас от 2005 година, когато, нали, се гласуваха и се вкараха компютърите. Имат на много места са същите, а като знаем как се развива техниката, просто си даваме сметка какви могат да бъдат резултатите от едно такова обучение. Много други технически въведения трябва да влязат в училище. Трябва да влезе една електронна администрация. Българският учител, за съжаление, така измесва своя акцент. Неговото призвание, бих казал призвание, защото като заплащане, ако говорим, то е така на много ниска стълбица и категорично то е в учебните заведения, заради това, че е един голям възрожденец. Но в крайна сметка той за да си върши работата, наистина той трябва да има условия за това. Той трябва да има и техника за това. Но неговото призвание е той да стои с учениците, да ги възпитава, да ги образова. Подчертавам, да ги възпитава, нещо, което беше малко занижено и нещо, което до някъде се отричаше. И сега за радост то не се отрича, а се потвърждава, но резултатите не бих казал, че са на лице, защото учителя в случая е сам. И така, другото, което се прокрадва последните няколко години, този учител да се освободи възможно най-много от административни дейности. Един учител не е да пише половината от работното си време или повече, било то справки, било отчети, било... Нали, отчетите са неговите ученици. Портфолиото на ученика и неговите ученици с техните успехи, а не за това той как щял да се представи. Нали, това е една друга тема, която беше много широко коментирана миналата година, дали да има или няма портфолио. Не се изясни дали е задължително или не. Няма лошо наистина всеки един учител да може да се похвали с положителното в себе си, но положителното в учителя, пак казвам, са неговите ученици, а не неговите дипломи, неговите квалификации и всичко друго, което, нали, ако той не може да ги реализира и няма тая връзка с учениците,
нещата няма да се случват и няма да са наред. Но той сам всички тия неща, които ги коментираме, не може да ги направи. Той има нужда от помощници, има нужда от партньори. Това са родителите, това са обществото, обществените организации, това са институциите, които, за съжаление, малко отхвърлиха своята отговорност. Съвсем категорично обяснявам, че с въвеждането на така наречените делегирани бюджети, които от друга страна са си един валутен борд в системата на образованието или спасителен борд, да, имаше много положителни аспекти от тях, ние сега го твърдим, но не са малко и негативите за това. Първия и огромен негатив за това е, че качеството на образованието никъде не се измерва, макар че е трудно измеримо, но то дори не се прави опит това да се прави във връзка с финансирането. Другото, което е, че държавата абдикира от всички видове учебни заведения, даде средства по стандартите, но държавата не е интересуваща дали училището е с 200-300 ученика, с много по-занижени финансови възможности, с много по-лоша база, защото с тия средства не може да се поддържа дори, да не говорим да се строи някаква нова или да се обновява съществуващата база. А някои други училища, които започнаха да стават мега училища, нали, имаха по-различни финансови възможности и започнаха да изглеждат по друг начин и създаде една голяма разлика и една голяма пропаст между едни и други видове училища. Това са все училища и учебни заведения в Република България и би трябвало държавата да ни забравя за тях, но на този етап тя забрави за тях. Пазарен принцип се появява там, където не е нужно. И това го казах в началото, просто в нашата система не може да има такъв пазарен принцип, защото това е системата на образованието и държавата трябва да помага, тя трябва да финансира, макар тия средства да са много бавно възвръщаеми. Те са бавно възвръщаеми, но сигурно и абсолютно няма никакъв спор за това или съмнение, и това го казаха и от Европа, че колкото повече пари влязат в образованието и инвестираме в него, толкова по-бързо ще излезем в кризата, но тук вече идва един друг момент за България, че тая криза е започнала не от 2008 и 2009 година, а много по-рано. И това е огромният проблем за нашата система. Безспорно за цяла България, което рефлектира много сериозно и на образователната система през тези години. Споменахте делегираните бюджети. Те бяха дело на двама кандидат-депутати, от които единият всъщност може би ще бъде министър-председател, ако възможно, се сбъднат политическите врътки, възможно, така да го наречем. Но тяхно дело е и седянката, която те спретнаха. Ами аз даже се очудвам, че много не се говори за тази седянка. Но като цяло аз предупредих и БСП, че с тая кандидатура просто си водят до един отлив на почти всички български учители, които това не са го забравили. Но това все пак е в историята. В крайна сметка важно е какво ще се случва с тия делегирани бюджети. Това е един процес на ресърш на това. Дали трябва да ги има, дали не трябва да ги има. Ние казваме, че трябва да ги има. Някои наши колеги така дори прецениха, че може би трябва да преценим до кога или дали да спрем с тяхното съществуване. Аз мисля, че на този етап е по-добре. И това е защото съответните учебни заведения, които им са дадени тия финансови права, са доказали, че са по-добрите стопани, отколкото при стария метод на финансиране и централизиране чрез общинските бюджети или всъщност общински администратори финансираха учебните заведения, но за голямо съжаление като българска черта заделяха някои от тия средства за други общински дейности. Законът им го позволяваше. Той сега го правят от детските градини и затова не искаме категорично детските градини също да преминат на делегирани бюджети. Пак казвам, това е една спасителна мярка. Тя трябва да е съизмерима във времето и да знаем колко години още ще я има, но в момента тя е необходима и помага, но това ни решава проблема с малкото средство. Свърсва времето ни, за съжаление. Само за финал с няколко думи, какви резултати да очакваме от проекта Подкрепа за достоен труд и кога? Това е един чудесен проект. Той инвестира в и в квалификацията на учителите и на работещите. Казвам инвестира, защото това е една ниша, най-вече и в нашата система акцентирам на нея, защото към учителите няма изисквания те да знаят основни знания по българските закони, нещо, което също е така по-българска черта. В много държави има конкретни изисквания, дори имат и ни такива
изпити за законите, учителят трябва да е компетентен в това и ние всъщност до определена степен така попълваме тия знания, които трябва да ги има учителя. Нали, това е в контексти на една друга наша идея и стратегия от 10 и повече години за гражданско образование в българското училище. Това е една друга много широка тема, но това е нещо много важно. И учителя, и ученика трябва да имат достатъчно знания, за да станат граждани, учениците, учителите се приемат, че вече са станали и трябва да учат на гражданственост. Трябва наистина постоянно да се образоват, да бъдат на ниво, за да могат да имат активна обществена позиция, нещо, което се иска и което се очаква от тях. Сега в момента виждаме много, много така активни позиции, но може би те не са достатъчно организирани. Ако бяха учили в училище като гражданско образование, може би нямаше да допуснат достигането на такива аномалии, които вие във Варна пък сте много така активни и цяла България. По тази тема можем да разговаряме още един модул от нашето предаване. Затова си запазвам правото да поканим отново Юлиан Петров, председателя на Синдикат Образование към КТ Подкрепа. Благодаря за поканата. В нашото студио. А сега каним вас, нашите зрители, да гледате реклами.